Художничката Надежда Кутева е с богата творческа биография. Завършила е Национална художествена академия в София и специализация в Вашингтон. Рисува натюрморти, пейзажи, фигурални композиции и следва българското фолклорно богатство, имайки предвид факта, че е дъщеря на известния композитор Филип Кутев, създател на едноимения фолклорен ансамбъл. Това е едно голямо задължение, не само за мен, за моята сестра също, която от 19 години е директор на ансамбъл Филип Кутев и ансамбълът два пъти е бил тук в тези години. Както знам, посрещнат с изключително радушно и с много голям възторг от българите тук. Но това е една огромна отговорност, защото когато имаш баща, който е постигнал нещо сериозно и голямо в неговата област, ти винаги се стремиш към него и фактически винаги оставаш назад, изоставаш, така че отговорността преди всичко е огромна. Кутева бе особено очарована от атмосферата в колонията, от жерлото на Ерма и средновековния Пугановски манастир. Каквато и гледна точка един художник да погледна, и не само художник, просто действително вдъхновението е огромно. Да не говорим за пейзажа, който заобикаля този манастир. Ако някой е позабравил Алеко Константинов, то минавайки между тези тунели и изключителните скали, които висят в страхотни структури, не може да не си припомни това есе «Шедьовър, Швейцария ли?», което е написано именно за този пейзаж и действително се почувства така, както се е чувствал великия Алеко преди повече от 100 години. А на въпроса ми дали отново ще се завърне в магията на това духовно и културно съкровище, тя отговори. Това място, където се оказа, че се чувствам повече българка, отколкото в България. Това го казвам най-открито в тази обстановка, с тези хора, с нашия домакин. Така че, ако е рекал Господ, с радост ще дойде пак тук. Надежда Кутева е лауреат на бройни награди. Има на 30 самостоятелни изложби в България и в чужбина, а творбите й се намират и в много частни колекции.